как гражданите да бъдат още по-близо до местната власт. Водени от този въпрос създаваме рубриката На първи ред. В нея ще ви показваме интервюта по темите, които ви вълнуват. Здравейте, аз съм Димитрина Симеонова и заедно ще търсим отговорите, които са ни нужни. Последните месеци решенията на Общинския съвет в град Елин Пелин често са в фокуса на общественото внимание. От важни проекти до теми, които засягат всеки жител на общината и неговото ежедневие. В центъра на този процес стои човекът, който ръководи заседанията на Общинския съвет, търси консенсус и носи отговорност за прозрачността и ефективността на работата на местния парламент в Елин Пелин. Това е Богомил Бранков, председател на Общинския съвет. С него ще разговаряме за трудностите и предизвикателствата на местната политика, за приоритетите в работата му и за това как вижда настоящето и бъдещето на община Елин Пелин. Здравейте, господин Бранков. Здравейте. Господин Бранков, като председател на Общинския съвет в Елин Пелин, вие сте първият, който ще отговаря на директни въпроси. Това притеснява ли ви по някакъв начин? Категорично не. Надявам се да бъдат коректни и аргументирани отговори на нашите въпроси. Значи сте готов да се изправите срещу всички въпроси, които ви харесват и които не? Абсолютно. Добре. Ще започнем разговора си с темата за село Габра. В село Габра Общинският съвет гласува вкарване в годишната програма за отдаване на имоти общинска собственост на концесия на един значителен по размери имот. Впоследствие в селото се проведе събрание. Вие обещахте, че този имот ще бъде изваден от въпросната програма и направихте първите стъпки това да се случи. Може ли да разясните в детайли малко повече казуса с Габра, защото ще имам други въпроси по темата? Разбира се. Значи ситуацията е следна. Една седмица преди заседанието на Общински съвет юли месец се появиха инвеститори, които имат намерение да направят тренировъчен център. Бяха добре запознати с терените, които са и общински, и частни на територията на община Елин Пелин и проявиха интерес към този имот да го вземат на концесия. Казаха, че това е имота, който най-много ги устроива. Проведоха една среща, без да влизаме в много детайли при кмета на общината, и аз присъствах на тази среща. Казах, че ще впуснат инвестиционното намерение, но помолиха, ако може да започнем по-бързо процедурите. Първата стъпка, преди да се даде на концесия, която процедурите върват между 6 месеца и 8, е да бъде вкаран в годишната програма. Бяха минали комисиите и аз така си позволих да дам моето съгласие да бъде включено сега, като допълнително в годишната програма. Гласува се на Общински съвет. След това те потърсиха връзка с нас, инвеститорите, казаха, че искат срещи с кмет на населеното място, искат да се видят и с населението. Явно тяхните пиари или отдел, който се занимава с връзка с обществеността, беше разбрал вече, че става напрежение, защото хората нямаха яснота какво искат да правят. В спешен порядък си бяха свързали с кмета на населеното място. Той организира в удобен ден самото събрание, което имаше формата, трябва да кажа, неофициално такова, не беше свикано по надлежния такъв ред, на което бяха изпратили двама души да обяснят за какво става на въпрос. Аз също отидох, защото, пак казвам, знаехме какво искам да правят, но нямаше нужните детайли, нужното инвестиционно намерение, по какъв начин ще се случат нещата. Започнаха да говорят, но
аз в този момент видях, че населението категорично е против създаването на такъв обучителен център, при което ние вече трети мандат сме тук, трети мандат ни избират и ние добре си познаваме хората и какво и как и какъв начин разсъждават, и когато видим, че едно нещо не е добре прието, то няма никакво значение дали в бъдеще ще има някакви ползи или не, просто ние се съобразяваме с населението. Все пак хората, които ни избират, трябва да ги слушаме какво искат. Аз си позволих да взема думата на момента и обещах, че това нещо няма как да се случи на територията на село Габра, щом населението не е съгласно. След това, още на следващия ден, кмета на Габра изпрати своето становище и успя администрацията още за августовата сесия да сесия да го вкарат да предложение да излезе от годишната програма. Ние като съветници се съобразихме с решението и предстои на сегашната сесия, която е в петък, да гласуваме излизане от годишната програма. Мисля, че с това ще успокои хората и населението, че такъв център няма да има на територията на село Габра и мисля, че на територията на община Елин, освен ако не е съгласно някое друго населено място, да изслушат какво искат хората да правят и решат, че могат да ги допуснат на тяхна територия. Ние за първи път свикваме такива събрания и никога до сега не е имало случай да не се слушаме на това какво искат хората. Ще се спра на хронологията, която изредихте, защото неминуемо възникна въпроса защо събранието не е проведено преди вземане на решение от Общинския съвет за включване на имота в годишната програма за отдаване на концесия. Тоест, защо допитването не е направено преди този акт? Честно казано, вкарването на един имот в годишната програма сам по себе си не означава, че този имот ще бъде отдаден на концесия, продаден или даден под наем. Има още няколко стъпки, които трябва да извърват инвеститорите и общинска администрация и ние като общински съвет, за да се стигне до отдаване под наем, продажба или концесия. Така че това е една първа стъпка. Аз ви обещах още в началото на предаването, че съм бил честен винаги с хората, които говорят с мен и задават въпроси. Тук ще бъде така. Аз не очаквах да предизвика негативна реакция, емоция в хората. Но със сигурност такова събрание ще да бъде проведено. Дали е включено в годишната програма или не. По принцип е следния. След като се подаде инвестиционното намерение и се уведоми кмета на населеното място, и при нужда, в повечето случаи, когато става дума за такива големи имоти, винаги има нужда от събрание, се свиква по надлежния ред такова събрание, за да чуем гласа на хората. Тук, за мое огромно чудване, населението така реагира много бурно и негативно. Може би е грешки на самия инвеститор, че трябваше да потърси разговор с кмета на населеното място още на същия ден, в който ние казахме, че в тази община кмета на общината и общински съвет не правят нищо през главата на селските кметове и населението по места и трябва да си направят своите проучвания, своите разговори там. Те не са тръгнали да правят такова нещо. Аз не мога но наистина аз не очаквах, че ще стане такъв проблем, да го наречем така. Но това мисля, че в миналото ние никога, пак казвам, ще го повторя, никога не сме правили нещо през главата на хората. Няма как ние на 4 години трябва да се изправим пред същите тези хора и да помолим отново за тяхната подкрепа. Така че не сме си го позволявали, няма да го позволим пак, защото след около 2 години пак ще се изправим пред хората и трябва да сме с възможност да ги гледаме в очите, без да чувстваме неудобство. В такъв случай, за да затворим темата за село Габра, какъв ще бъде ефектът от обжалването, което жителите на селото подготвят, имам предвид обжалването на решението на Общинския съвет, след като то ще бъде отменено? Тук аз онзи ден се качвах по друг повод, ходихме до
детската градина там в Габра, защото има, както знаете, проблем. Винаги има проблем с ремонти, с дейности изоставяне. И разбрах, че вътре се събира една подписка. Няма лошо. Аз подкрепям такива инициативи на хората, но то е безмислено това действие, защото ние още в петък ще вземем решение на Общински съвет, с което ще извадим имота от годишната програма. И аз се справих пред 200 души и казах, че това като председател на Общински съвет и ние групата, която представлявам аз, и целият Общински съвет, надявам се, няма да допуснем такова нещо. И мисля, че кмета, ние се чухме с него, той не може да присъства, той по същия начин е на мнение, че хората, що не желаят това нещо, няма как да се случи. Това е ясно и аз го казах там категорично, че това нещо приключва. Но хората се преценили, че това е полезно да се случи такава подписка. Аз изключително се гордея с нашето население, защото ние имаме общество. В много малко общини в България, ако погледнете такива като нас, които не са от големите градове, има общество, действащо общество, мислящо общество и аз се радвам на такива инициативи и ги подкрепям винаги. Нека е така. Отиваме в друго село в общината, Богданлия. Там казуса доста дълго продължи в времето. Как изглеждат нещата в момента? И ако може в няколко изречения да кажете какъв точно е казуса. Аз ви благодаря за този въпрос, защото предишни и този са свързани. Да се върнем на предишния имот. Когато общината, кмета на общината, аз като председател и ние като общински съветници смятаме, че едно нещо е важно за едно населено място, ние се изправяме пред хората и дори те да не са съгласни, ние се опитваме да ги убедим, че това е правилното нещо за даденото населено място. И тук в Богданлия, това е едно от населените места в общината, които някакси е по-затворено, няма инвестиции в него. Ние като управници сме длъжни да имаме идея как и по какъв начин всичките наши населени места да се развиват. В Богданлия не е място, в което трябва да се допускат строителство на халекта, на производства и така нататък, като няма интерес. И ние погледахме и видяхме къде имаме имоти, не само в Богданлия, в много населени места, в които се водят земеделски или пасища, които през годините, преди да застъпим на пост, така да се каже, сме виждали как се продават за жълти стотинки и след това инвеститор, частен, успява да направи, да ги предреди за имоти, да строи къщи, да развива, но през частната инициатива. Няма нищо лошо в това, нали? И един от имотите, които видяхме, че могат да бъдат развити по този начин, са тези прословути имоти в Богданлия. Да, допуснахме грешка, защото тези имоти първо още бяха с договор за фермата. Допуснахме грешка, защото те са наистина прекалено голямо нещо за самото населено място. Не почнахме добре комуникацията, но това не означава, че не сме прави, не мислим, че сме прави в това, че трябва да развиваме по някакъв начин тези имоти. Да, не така, не в този голям обем, но отсреща срещнахме една съпротива на част от жителите на село Богданлия и влезнахме в, не мога да нареча спор в по-голямата част, освен 2-3 души, които те задължително искат да изострят тонни отношението и да няма разговор. Стигнахме до момент да обясняваме ние какво искаме да направим, защото продължаваме да вярваме, че това е правилното решение, че това трябва да се случи, че по този начин трябва да се развива това населено място, макар и в един момент да се случи така, че да се закрие гледката на един или друг човек.
и Богдания ще се развива като населено място, в което ще идват да живеят още нови хора. Млади хора, надявам се да са такива, защото нашата община е обречена да се развива в тази посока. И това е добре, защото може да отидете в северо-западна България или в централна България да видите как общини се обезлюдяват. Дори областни центрове се обезлюдяват един по един Видин, а ние сме благодетелствени на това, че хората искат да живеят на нашата територия, в нашата община. Но не може да оставим едно село или друго да бъдат просто едни частни села, защото едни хора, защото са дошли от София, на спокойствие, искат да се запазят спокойствие. И това е разговор, който водиме, спориме, дебатираме. Те накрая използваха правото си за закона за прякото участие на гражданите, свикаха по всички правила допитване, на него ясно хората казаха, че не са съгласни това нещо. И кмета на общината им да се съобразиха с това, но ние така не щяхме да се съобразим. Въпросът е следния, че сега, ако се окаже, че това нещо не е било добре, хората, които предизвикаха този референдум, това допитване, те ще са хората, които ще носят отговорност за това дали са подвели хората или не в населеното място. Това ще се проличи в следващите години как се развива Богдания. По правилния начин, това общината как реагира и как отрегулира имотите или някой частен инвеститор, защото ако погледнете се за родите, ако Богдания е имало общински имоти, продадени като ниви жълти стотинки, и сега, ако те започнат да се преотреждат и да се продават, защото има огромни масиви, да речем има масив около 200 декара, ако там се решат да се правят 300 къщи и всичко е в рамките на закона, общината трудно може да се справи с напълно. Но ако бяхме тръгнали да развиваме този имот, това означава, че ще да е в приоритет на общината и по какъв начин да го развива. Това е разликата, но глас народен, глас Божий, ние се съобразяваме с него. Не са ли твърде различно развити селата в община Елин Пелин? Ако от едната страна поставим Нови хан, гара Елин Пелин, Равно поле, където разбира се, тук я ще вметна, има логистика, при Богданлия вие не говорите за логистика, и от другата страна е село Богданлия. Какво бъдеще може да има едно населено място? Тук не се поставя въпроса за запазването на природата. Той винаги стои във всяко едно населено място и това би следвало да е приоритет на всеки човек. Но относно развитието, общината има ли средствата и силите да инвестира това, което би искала, ако няма приходи от едно населено място под една или друга форма? Това е въпросът ми. Да, когато една община трябва да вкарва ресурс, от някъде трябва да има. И за съжаление или не, има едни населени места, които така дават своя дан и за това трябва да бъде разбрано от другата страна, че аз не искам първо да кажа, че аз не разделям хората на големите населени места или от малките населени места, но е важно да се знае едно, че данъците и парите, които влизат в най-голяма степен са от Гара Елин Пелин, от Нови хан, от Мусачево, от Равно поле. И те също искат своето спокойствие. Но хората там осъзнават, че без бизнеса, който е на територията, нито ще има прихрана за населените места. За населението нито ще има доходи за цялата община. Ние не можем да кажем, парите, които идват от Равно поле, ще ги вложим само там, защото ако е така, села като Богдания ще бъдат изключително щетени, защото данъците, които вкарват село Богдания, мисля, че са нещо от сорта на 14 000 лева на година или 7 000 лева на година, малко с еврото и вече не знам, но те са крайно недостатъчни. И аз разбирам, ще дам един пример с частен. Също моята родна къща има хотел и до него се издига кооперация. Това нещо инвеститора е спазил абсолютно всички законови норми, но въпреки всичко една кооперация срещу моята къща, моят двор, със сигурност ще наруши спокойствието.
Но това е неизбежно. Ние може би 2050 година ще сме 2 пъти повече, отколкото сме сега. Ние не можем да кажем на хората спрете да строят. Ние не можем да кажем на хората спрете да инвестират. Но общината може да регулира този процес. Защото ние даваме нашата дума. Те хората са научени, дори когато нещо не са доволни от нас, че ние ще се съобразим с тях. Ние няма да сме 20 мандата тук след нас, не знаем какво ще стане. Защото има много общини, много кметове и общински съвети, които успяват по един начин да прекарат едно или друго решение, без да се разбере. И представете си, че някога някой друг реши да продаде пасищата на Богданлия на жълти стотинки и след това даже няма да разберат хората какво се е случило. Ние не сме такъв тип управленци и винаги се съобразяваме с това, показва хората. Но ние трябва да мислим от сега за напред в бъдеще. И да, трябва да е ясно едно. Селата, които са по-близко до София, от тях идват най-много данъци. За да има спокойствие в другите населени места, те го отнасят. Не искам да противопоставям, пак казвам, едно или друго населено место. Но така стоят нещата. И ние наистина в селата, които вече не сме допуснали индустрия, ние не го желаем това нещо. Ние искаме да ги развиваме, да идват млади хора, семейства, защото това е нашия приоритет в този мандат, а и ако имаме следки. Достатъчно бизнес и логистика имаме на територията на общината. Стига толкова за сега. И сега нашия поглед е насочен към инфраструктурата, към ВИК-то. След малко се надявам да стане дума и за това нещо, ако не, аз ще си взема думата, за ВИК сектор и какво се случва там. Но ние трябва да мислим като едно цяло общество. Аз не гледам на един пълен нови кани гарата на различни места. Аз гледам на една община, на хора с еднакви проблеми. И трябва да е ясно, но ние трябва да успеем да се запазим селата там, където няма такава индустрия, да направим пригодно, но не по начин, по който частни инвеститори. Общината трябва да бъде много премерена в това какво и по какъв начин да пуска. Но имате в предвид, че има законови норми и разпоредби, които ако са спазени от даден инвеститор, ние няма как да спреме една инвестиция или друга. Критикуваха ви, че сте бил готов да изгоните представител на групата от Богданлия по време на Общинския съвет. Защо? След промените 89-та година, общинските съвети, така структурирани, са място, в което е символ на прякото участие на гражданите в местното самоуправление. Избираме си местните депутати, които да контролират кмета на населено място. И в тази зала, аз винаги, когато влизам, дори навънка да 40 градуса, си слагам вратовръзка и си слагам сако и риза, защото уважавам тази институция. И искам, аз мисля, че съм изключително толерантен, когато искат думата граждани, когато трябва да кажат каквото и да било. Но в този случай, мисля, че прекалиха в това какво и по какъв начин трябва да се комуникира с нас. Бидите, които се гледат по наш адрес, прехвърлят далеч добрия тон на разговора. Те започнаха на места да се обиждат и хора от администрацията, хора от моето звено. Тук вече е граница, която аз няма да допусна. Трябва да се уважаваме като хора. Особено в тази зала, там показваме колко уважаваме нашето си общество. И няма да допусна, казвам го тук, в тази зала да не се говори с уважителен тон, да не се уважават колегите общински съветници, да не се уважават администрацията и да не се уважава на правото на председателя да води и да въвежда ред в самата зала. Винаги се получава така, че някой се опитва от тях да изостри тона, което за мен е целенасочено и мишлено. Защото ние не само с хората от Богданлия, с хората от всички населени места успяваме да намерим добрия тон на разговор и да накрая
хората са доволни от това, което ние вземем като решение. Там, единствено там, и аз смея да кажа, заради двама-трима души, така, това е изострено, което не бива да е така. Каквото и да сме направили, дори да сме допуснали грешки, ние сме хората, които трябва да бъдем чути и ние да чуем тях. И мисля, че тук просто се загуби комуникация. И наистина и това е нещо, което ще стоя за думите, не съжалявам, че го казах. Ако продължава да се нарушава реда в залата, ще спира да допуснем хората, които нарушават този ред. Предвижда ли правилникът за работата на Общинския съвет тази мярка отстраняване от заседание и в кои случаи? Когато е нарушен реда в залата. Но има едно нещо, което не само да отворя нас повече, ние работим по правилник, който сме заварили, не сме го променили в нашия изгода или в изгода на когото да било. Правилата се спазват от всички. Когато се нарушава реда в залата, председател в този свет има право да помоли да излезе от тази зала. И тук има право да извика и охраната, но тук е въпрос на елементарно уважение към самата институция и към човека, който представлява в този случай аз, когато те е помолил да напуснеш, просто да напуснеш. След това има начин да си търсиш правата в съда, че не съм те, че го кажа така грубо изгонил, но когато ти кажат, моля да напуснете, няма пък да напусне да се тръжкаш, особено когато си човек на години, изглежда не възпитал най-малко. И пак казвам, това е последният път, в който аз съм твърдил тона и така ще продължа. Особено, искам да заявя още един път, особено ако видя, чуя или разбера за обида към някаква администрация. Тия хора имат години, имат деца, имат майки, които са договорили за лошо вече са по Фейсбук. Нали, моята майка има вече Фейсбук и тя като прочете нещо, ми е приятно да се замислят, че ние сме деца на място. Искате да кажете, че ако общински съветник наруши реда, ще отстраните и него от съвет? Абсолютно да. Слава Богу, общинските съветници те си прочели правилника и спазват правилата за водене на заседанията. И не е в този мандат. Лято е, горещо е, вода често няма. Отговорни за цялата ВиК мрежа са ВиК София област. Неминуемо това не освобождава от общината от отговорност за това дали има вода или не по различни причини. Имате ли алтернатива за подобряване на водоснабдяването? И нека се спрем на тази част от въпроса, която касае собствеността върху водопреносната мрежа, експлоатацията, ремонтирането, довеждането на водата до крайния потребител, отстраняването на аварии и изобщо цялостния процес, за да бъде нормализирано така важното нормално водоснабдяване. Ето, благодаря, че стигнахме и до този въпрос. Тук е място да кажем на зрителите, че не сме се разбирали предварително и няма въпросите, които ще ми зададете. Ние на територията на община Елин, в Софийското поле, би трябвало да нямаме проблеми с водата. Защото последното място, на което ще свърши водата, ако някога свърши в България, е в Софийското равно поле. Проблема с водопреносната мрежа е нехайството на държавата. Преди години принудиха да влезнем в ВиК асоциацията, а ВиК асоциацията не влага нищо и никакви средства в водопреносната мрежа на общините. Да, тук има едни дадени пари, но те, аз ще го заявя най-категорично, те са по друг принцип. Може би по партиен, може би по послушка от това кой е на власт, послушковците защото има кметове, които са такива послушковци. Слава Богу, ние не сме такива и не мисля, че населението би избрало, тук Шопско би избрало
просто на послушковци. Ние сме предприели една стъпка, която държавата ще се опита да всячески да спре и да не позволи да се случи. Създадохме наше дружество и искаме да се вземем ВиК мрежата и да носим цялата отговорност за състоянието и развитието на ВиК сектора в община Елин Пелин. Тоест, извинявайте, че ви прекъсвам в момента. Имате отговорност, но нямате права. Нямаме права. Но въпреки всичко, поредната криза, която се случва на територията на община Елин Пелин в Столник, ще трябва да я решаваме ние. Защото, пак казвам, ще поема отговорността за това, което казвам, ВиК холдинга не хае за проблема с водата на територията на община Елин Пелин. Има още редица проблеми. По неофициални данни, 70% са водозагубите на територията на община Елин Пелин. Пак казвам, това са неофициални, са близки до истина. Цялото ми уважение за мен тук не риша на нещо друго, а не само на водозагуби. Не може 70% от един литър вода, 70% някъде се изливат. Ние трябва някъде от това означава, че тук улиците трябва да се потопят. С цялото уважение. Трябва да се проверят водомерите, трябва да се проверят на фирмите. Да, защото в загубите се калкулират и кражбите на вода. Точно така. И аз си мисля, че с една добра работа на ВиК в Елин Пелин, загубите без да се пипат мрежата, могат да намалят поне с 30%. С една проверка, ама истинска проверка. Обстойна хубава проверка на това къде, какво и кой как плаща. Така че, но когато е държавно, така се получава. Да видим как би било общинско. Ако приемем хипотезата, че успеете да излезете от ВиК асоциацията, това автоматично би означавало, че вие ще поемете грижата за водопреносната мрежа на територията на общината, след издаване на необходимите административни актове. Какво ще правите тогава? Ще имате ли капацитета да подмените поетапно дори тази мрежа, да намалите загубите на вода и да подобрите качеството на услугата, като в подобряване включвам и това да не спира водата, разбира се? Отговорът на този въпрос много трудно може да бъде просто еднозначен, защото ще се захванаме с нещо, което е много сложно и трудно за отрегулиране. Но след 10 години борба с ВиК, сме абсолютно убедени, че ще се справим по-добре от тях. Ходихме в община Троян, които са изключително добър пример. Видяхме там как се справят. Те си имат общинско ВиК дружество. Отстояват години наред под натиска на това да влезнат и те в ВиК асоциацията за сега. Но ако тук една скоба пак ще отворя, ако влезнат и новите промени в закона за водите, просто ще ги принудат да се случи това нещо. Надявам се, че ще има здрав разум в властта имащите това да не се случи. Там успява да се справят с парите, които получават само от населението, които плащат, ВиК-то има на печал. Те вече са си направили водния цикъл, със собствени средства, вече са имат проекти за фотоволтаици на пречиствателната инстанция. Те са на друго ниво и успяват да се справят. Там ми казаха, ако имате възможност, взимайте си дружеството и ви гарантираме, че след 5 години ще имате подменена ВиК мрежа, ако естествено сте сериозно и искате това нещо да се случи. Така че сме обнадеждени, че имаме силите, имаме вече и опита за гърба си да се справим с този проблем. Защото в момента сме с вързани ръце. И ако не се справим, ще си носим естествено политическата отговорност. За съжаление, хора като нас, които искат да носят отговорност, не им се дава такава възможност. Надявам се, че държавата и общините ще в момент ще разберат, че ние сме партньори, а не сме две различни неща. И ако не бяха общините, ако не бяха кметовете последните години на това безвластие, може би държавата ще се разпадна. Защото аз не мога да повярвам, че има кмет на община,
Има населено място, което не мисли за добруването на населението. Може и да не съм прав, но аз така ги виждам нещата, защото аз така разсъждавам. Ние сме тук, за да решаваме нашите си проблеми, защото живеем в този град. Моята фамилия е тук, когато има населено място. Надявам се, че моите деца ще живеят тук. Така че ние сме тук. Или сме тук и ще продължаваме да бъдем тук и се опитваме да направим мястото по-добро за живеене. Така че ще се справим с това нещо, стига да успеем да намерим законните вратички. Господин Бранков, в кои моменти работата ви е най-трудна и кои са моментите, в които се чувствате най-удовлетворен? Най-трудно е безспорно, когато не виждам разбиране заради едно или друго взето решение, когато не мога да обясня, не можем да обясним на хората какво точно искаме да правим, а знаем, че го правим за добро, тогава наистина ми е много трудно, когато видя, че няма това разбиране. За хубави моменти, не знам, може би последните години се научихме повече да гледаме лошото и се чудиме как да го оправиме, а не се спираме на хубавите моменти. Приятно ми е, когато чуя благодаря или браво за взето ваше такова решение, или видя, че най-близките ми хора са удовлетворени от това, което аз правя в общината. Това е важно за мен. Приятелите да знам, че са до мен в всички тези години, макар че знам, че на семейство, приятели, им е доста трудно в тези вече 10 години ставаха, но знаят, че това е пътя, който искам да видим и подкрепя цяло. Благодаря ви. Благодаря и на вас. От тук нататък ще търсим отговорите заедно. До скоро!